Въпросът ни е свързан с общините във връзка с преминаването от стария закон за народната просвета към новия закон за предучилищното и училищното образование. И това поражда няколко въпроса, няколко проблема, които Министерството трябва да помогне в разрешаването им. През 2016 общините приеха бюджетите си в областта на образованието на базата на отпадналият закон за народната просвета. А от 1 август влиза в сила новият закон за предучилищно и училищно образование, който предвижда редица промени. Тоест, тук вече имаме едно несъответствие в приетите бюджети, тъй като са приети по стар закон, трябва да бъдат изпълнявани по нов. През месец май кметовете трябва да предложат на общинските съвети, които да приемат и да се произнесат за промяна на статута на общински училища, наложени пак от новият закон. Знаете, че вече основното образование не е до 8, а до 7 клас. Има общини в сравнително добро финансово състояние, които ще реагират безпроблемно на горните сътресения, които коментирах, но има и такива, за които финансовите затруднения могат да доведат до закриване на съответни училища, на институции в системата на образованието в България. Предвид горното, въпросът ни към вас е как Министерството на образованието и науката взаимодейства с общините при приемането на общинските бюджети за 2016 година, за да гарантира предвижданото в Закона за училищно и предучилищно образование преструктуриране на образователните системи и на образователните институции. Благодаря. Уважаеми господин председателстващ, дами и господа народни представители, господин Мирчев. Разбира се, най-краткият отговор е съгласно закона. Но нека да кажа какво разбирам под това. Ще започна с нормативната уредба. Съставяне, приемане, изпълнение и отчитане на общинските бюджети се извършва по реда и условията на Закона за публичните финанси. Съгласно този закон, кметовете на общини отговарят за съставянето, внасянето в общинския съвет и изпълнението на бюджетите на общините. Взаимодействието с МОН се извършва на етап съставяне на държавния бюджет за следващата бюджетна година, а стандартите за делегираните от държавата дейности се разработват съвместно с Националното сдружение на общините в България и Министерство на финансите. Тоест, това е първото ниво на взаимодействие, първия път, в който това се случва. След приемането на Закона за държавния бюджет на Република България 2016 година, разпределението на средствата за делегираните от държавата дейности по функции образование се извършва по специфични правила, които са разписани в действащия до 37-2016 Закон за народната просвета и пренесени в Закона за училищното образование. Принципът на разпределение на средствата за делегираните дейности по образование на общините е въведен от 2008 година и Министерството на образованието и науката ежегодно оказва методическа подкрепа чрез срещи с общинските администрации и директорите на образователни институции. Ще продължим да го правим. Всяка година министъра на образованието и науката и министъра на финансите съвместно издават писмо-указание за прилагане на системата за делегирани бюджети, с което се подпомагат общините при разработване на общинските бюджети в частта делегиране от държавата дейности по образование. Съгласно параграф 58, алинея 2 на преходните и заключителни разпоредби на новоприятия закон, за детските градини, училища и обслужващи звена от системата на народната просвета през учебната 2015-16 година се организира, осъществява и контролира по досегашния ред. До 1 януари 2017, когато влиза в сила глава 16, финансиране и имущество, се прилагат съответно разпоредбите на отменения закон за народната просвета. Тоест, тук празнота в правото няма. Искам да направя на основата на тези няколко нормативни източници следните изводи. Първо, новият образователен закон не внася промени в принципите и механизмите на финансиране на образователните институции, т.е. взаимодействието между Министерството и общините остава същото. Второ, промените, свързани с преобразуване на училище, за да отговарят на новата образователна структура, което вие казахте, завършване 7 клас и така нататък, ще се случат от учебната 2017-2018. Срока за внасяне на предложения по закон е до 31 май 2017. Като пак подчертавам, принципите на финансиране остават същите. Основната формула за разпределение на средствата е разходен стандарт за издръжка на един ученик, умножен по броя на учениците.
Трето, държавата подкрепя финансирането на образованието най-напред като го определя като делегирана дейност, т.е. гарантирана и независеща от желанията на местните власти, но и по различни целеви програми. Например, програма за оптимизация на училищната мрежа тази година. Добрата новина за общините е, че държавният бюджет ще поеме разходите за обезщетение на заетите в детските градини при пенсиониране на 100%. И последно, що се отнася до това как МОН ще обяснява новия образователен закон, нееднократно съм имала възможност да кажа, че ще говорим колкото е необходимо, където е необходимо и абсолютно с всички. С Националното сдружение на общините с особено удоволствие. Благодаря. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаема госпожо министър, поставяме към вас този въпрос, защото ситуацията наистина е различна спрямо други години, тъй като в рамките на тази година ще започне да се прилага част от изискванията на новия закон за училищно и предучилищно образование. И в този смисъл, според нас, ние и друг път сме поставили този проблем, че при прилагането на новия закон все още според нас има много неясноти, включително поради липсата на стандартите. Това, че стандартът за физическата среда и за финансирането не са готови, при всички случаи ще повлияе на точната преценка. Явно преструктурирането ще върви в рамките на бюджета за 2016 година и на приетите бюджети на отделните общини. Няма да има проблем там, където общините имат свой финансов резерв, но тези, които нямат достатъчно средства, според нас ще имат проблеми. Вече започна и има примери на обединяване на детски градини в община Видин, такива данни излязоха в пресата, също така и на някои професионални училища, такъв въпрос предстои да бъде зададен тук от нашия колега за община Брезово. И освен това, общините бяха натоварени допълнително с новия закон. 87 професионални гимназии в сферата на земеделието, според новия закон, ще бъдат прехвърлени от държавата, от Министерството на земеделието и храните към общините. В този смисъл, това е свързано и с бюджетни разходи, и разбира се, с опасност от закриване на училища, а според Световната банка, всяко закриване на училище води поне 5 до 10% намаляване, увеличаване на броя на отпадащите ученици. И в този смисъл ние се обръщаме към вас, Министерството на образованието и науката, наистина да проведе разяснителна кампания и по въпросите, с които трябва да информира обществото от гледна точка за предстоящи промени в училищната мрежа, защото това е изключително много вълнува и родителите, тъй като касае техните деца. Според нас, Министерството трябва да е наясно кои училища и колко ще бъдат тези, които ще бъдат преструктурирани и закрити и наистина да бъдат подпомогнати общините, общинските съвети в тази дейност, включително ако се налага и обучение на служители, държавни, общински, училищни, които ще прилагат разпоредбите на закона. Благодаря. Благодаря.